Президентът на България Румен Радев насрочи със свой указ частичен избор за кмет на село Боян, община Венец. Мястото остана свободно след като на 6 септември кметът на селото Иса Кадир Сали загуби битката с COVID-19. 62-годишният мъж бе диагностициран с коронавирус на 19 август. Общинската избирателна комисия в Венец е уведомила Централната избирателна комисия на 24 септември, че от 10 септември са прекратени пълномощията на починалия Иса Сали, като към уведомлението е приложен препис извлечения от смъртния акт. Частичният вод ще се проведе на 28 февруари 2021 година.